Здравейте! Вие сте с News 24/7 и обзора на най-важните теми през последните дни. Започваме! Последната седмица мина под знака на нови протести на земеделци от цялата страна. 4 поредни дни земеделците блокират с трактори ключови пътища, за момента извън градовете. Цяла седмица продължават и усилията на правителството за намирането на работещ вариант за споразумение с протестиращите. Исканията на земеделците са свързани с още финансови помощи от държавата. Правителството се съгласи да подпомогне финансово само бизнесите, които са били на загуба през 2023 година. Според премиера Николай Денков, не е нормално производителите, чиито печалби са спаднали от 3 на 1 милион лева, да настояват за помощ. Той припомни, че за последните 5 години земеделците са получили над 3 милиарда лева европейско и национално финансиране. Имаме готовност с основните точки в новия меморандум, който предлагаме да подпишем с земеделските производители. Очакваме ги, за да продължим разговора и да финализираме споразумението. Целта е ясна – максимално бързо отпушване на процеса, който ще позволи на правителството да подпомогне зърнопроизводителите, които са претърпели загуби през 2023 година. Всеки ден, който преминава в протести и блокади, вместо в преговори и подготовка на споразумението и реализацията на точките на новия меморандум, ни забавя от момента, в който реално нуждаещите се от тази помощ могат да я получат. Неизбежно забавяне ще има и докато получим нотификация от Европейската комисия за новите мерки, които предлагаме. Ето и най-важните точки от проектомеморандума, за който призоваваме земеделските производители да се върнат на масата на преговорите. Първо, по отношение на законодателните промени, които секторът очаква. Земеделците имат пълната подкрепа на правителството и това не са само думи. Исканията им са справедливи, имаме единомислие и вече се подготвят 7 законопроекта, които са в много напреднал стадий на подготовка. 5 от тях ще бъдат представени през месец февруари и март за обществено обсъждане. По част от тези законопроекти Министерството на земеделието и храните вече работи с браншовите организации на съответните производители. Тази част от работата продължава с приоритет, за да могат законопроектите да бъдат гласувани на Министерски съвет и внесени в Народното събрание максимално бързо. Оказва се, че противоречие има и между различните земеделски организации. Затова се проведоха 2 отделни кръга разговори. В едните с властта говориха земеделците, които не искат оставката на министъра и не блокират пътища, а във вторите се включиха по-радикално настроените. Земеделците се заканиха, че ако преговорите се провалят, протестът ще се премести в центъра на София. Кой да оглави външното министерство след ротацията? Николай Денков или Мария Габриел? По този въпрос се сблъскаха Бойко Борисов и Кирил Петков. Както може да се очаква, ППДБ не са склонни на варианта един и същи човек да ръководи и правителството, и външно министерство. Борисов обаче също не отстъпва. Аз не съм гледал кога говори Ванеда Борислава. От вчера с Кирил Петков близо 3 часа сме били заедно в моя кабинет. И приятелски, уютен разговор. И това ме учудва, което вие казвате. Говорихме за държавата, за управлението. Щом госпожа Бориславова казвате, че е толкова информирана, аз не съм разговарял с нея да знам откъде е информацията. Но всеки ден, господин Петков, Христо Иванов, когато е тук, Атанас, Делян Пеевски, идват и обикновено Делян Пеевски идва с Кирил Петков и водят изключително приятелски разговор. Изключително, като казвам. Данчо Цонев и Асен Василев са неразделни. Даже аз 2 месеца не си говорил с Кирил Петков и ми го доведе Данчо Цонев да ни издобрява. И веднъж искат да ползват целия комфорт на подкрепата на ДПС, а в същото време да излиза, че аз я осигурявам. Това няма да се случва повече. Днес казах на Пеевски,
повече не искам никой заедно да идва при мен. След като ще се правят такива спекулации, срещите при мен ще бъдат само когато ги потвърдя и с който искам. А няма да ми приписват непрекъснато неща, които те правят. Аз нямам министър, нямам замминистър, нямам премиер. Не мога да ви кажа. Но вчера го обсъдихме, взехме това решение през БЕХ, как да се направи и как да няма сътресение в управлението. В ролята на медиатор между Петков и Борисов влезе Делян Пеевски. Въпреки, че според Борисов симпатизирал повече на ППДБ. Първо да уточниме, мъжа не харесвам. Нали, това да бъде да се водиме, така малко звучи. Вижте, това лицемерие трябва да приключи, кой къде води. Малко взехме да ставаме като гаджета. Предполагам, че хората в този момент, които се събираме, не харесваме мъже. Надявам се поне. Всички да не харесваме, аз не харесвам. Нали? Много е интересно това водене по кабинети, без кабинети. Колеги, ма ние работим всеки ден заедно. Те трябва да престанат с това. ДПС е част от това парламентарно мнозинство. Стига толкова. Значи в кой кабинет се виждаме? Виждаме се в моя кабинет, Кирил Петков идва. Аз хода в неговия, ходим при Борисов. Ма ние по цял ден сме заедно и вие го виждате. Стига вече. Кой ми спасява тук нещата винаги, като има проблеми с другите партии? Аз им ги спасявам. Стига толкова. Ние работиме заедно. Просто в правителството ние не искаме да участваме. За поредните протести и спора за външно министерство говорим с политолога доцент Стойчо Стойчев. Протести на земеделци и неразбирателство между управляващите партии само месец преди ротацията на кабинета. За това ще говорим днес в студиото с политолога доцент Стойчо Стойчев. Здравейте. Здравейте. Разбира се, ще започнем разговора с протеста на зърнопроизводителите, тъй като че ли се надигнаха в много удобен момент, малко преди ротацията. Ами, вероятно може да се търси такава връзка, но като цяло виждаме, че подобни протести има и в Германия, на Франция, така че не може да тълкуваме и тези протести у нас като изолирано събитие. Очевидно в Европейския съюз има някакви проблеми с земеделския сектор. Той дълги години беше така щедро субсидиран, но дисбалансирано субсидиран. Това създаде определени трудности и в крайна сметка забави модернизацията в тази сфера. Оттам насетне решенията са по-скоро на европейско равнище, отколкото национално. И когато гледаме на тия протести, трябва да мислим винаги, че генерално решенията са извън българското правителство и съвсем не е то това, което може да реши проблемите или пък е виновно за състоянието, в което се намира сектора, поне към настоящия момент. Разбира се, за всяко едно правителство протести, особено големи, са изпитание. Но този кабинет, поне до настоящия момент, е показал, че се справя относително ефективно с подобен тип мероприятия. Имаше подобни протести на земеделски производители вече в рамките на този мандат. Имаше протести на енергетиците от басейна около Раднево, Старозагорско. Така че имат опит и премиера, и министрите в подобна ситуация. Смятам, че няма да се стигне в резултат на тези протести до някакъв катаклизъм, който да препятства по някакъв начин извършването на ротацията в така планираните и граници, както беше заложено с началото на това управление и постигнато тогава договореност. Да, те също постигнаха някаква договореност. Защо точно сега се надигат? Защото, както казахте, кабинета не е отговорен за проблемите в сектора, които датират от десетки години, но всъщност това е атака точно към правителството и към Кирил Вътев, който е министър, който не се справя. Сега, ясно е, че в един голям ресор, какъвто е земеделския, трудно може да бъдат удовлетворени всички искания, защото първо той е огромен, в него има много специфични сектори, отрасли, те имат много конкретни проблеми и съответно интереси. Когато става въпрос за зърнопроизводителите, те са едни от облагодетелствените, може да кажем, в
в финансово отношение в рамките на целия Европейски съюз. Има други сектори в земеделското ведомство, които са много по-недофинансирани, много по-зле. Реално имат така съществени проблеми. Но пък при зърнопроизводителите има акумулация на голям финансов ресурс и потенциал, който позволява на тези хора, разбира се, ние не можем да очакваме и друго, те да отстоят своите интереси, да използват ресурса, който има, да оказват натиск, за да реализират целите си. Разбира се, при такива протести е важно не само правителството как ще реагира, но и обществото как ги възприема. Ако те се възприемат, нали, като един нормален браншови протест, не смятам това като заплаха някаква за, примерно, не само ротацията, но като цяло за управлението. Ротацията, която предстои след само месец, планираше се като много безоблачно събитие, обаче изглежда няма да бъде така. Ето вече първия, ако може да го наречем, сблъсък между ПП и ГЕРБ, по въпроса с външния министър. Кирил Петков поиска академик Денков да е външен министър. Днес Бойко Борисов категорично заяви, че Мария Габриел трябва да бъде и премиер, и външен министър. Даже би го цитирала, че не би допуснал да стои като куковица в Министерски съвет. Ако трябва да бъдем точни. Кой ще направи компромиса? Сега, дали е ясно, че когато в едни отношения имаме две страни, ако само едната страна предявява искания, другата нищо не прави, в един момент ще трябва на тази страна искащата нещо да се удовлетвори, пък другата трябва просто да приеме ситуацията. Ако другата страна не иска нищо да приема, обикновено тя също поставя контраискания някакви, за да може да се спори вече върху тези искания. В крайна сметка, като се взима решение, по-голямата част от исканията от двете страни ще отпаднат и да кажем, че се приеме някакъв компромисен вариант, който в минимална степен да промени статуквото. Затова на фона на тези отдавнашни атаки на ГЕРБ по отношение на отделни министри, на спорта, на който там се сетите, на здравния министр и така нататък, исканията за кадрова промяна в Министерски съвет при ротацията, до сега продължаваме промяната, отговаряха, не имаме си споразумение, което казва, че ако има кадрови промени, те ще бъдат договорени от Габриел и Денков и ние не планираме да има такива големи сътресения. Но в един момент тия атаки от ГЕРБ продължаваха да останат същите, няколко интензитета понякога дори нарастваше. И затова мисля, че чисто стратегически в момента Кирил Петков и Николай Денков казват, добре, дайте ни тогава ресора външния министър, за да може да имат те контраискане, от което след това да се откажат, за замяна това пък ГЕРБ да се откажат от техни прекомерни, да кажем, искания. Това смятам, че в основата. Не, че Николай Денков се е засилил да става дипломат или пък да има аспирации в това отношение. Аз го познавам от 10 години Николай Денков и не смятам, че има подобни намерения. Цялото интервю с Стойчо Стойчев гледайте на 15 февруари от 18 часа. Сайта на медията и на нашия YouTube канал. Парламентът гласува на второ четене промените в Закона за закрила и развитие на културата. Новите текстове предвиждат Министерството на културата да има по-засилен контрол върху дейността на фонд Култура, който до момента разполагаше с относителна автономия при взимането на решения за разпределяне на средствата. Оказва се, че във фонда проблемите са много. Това коментираха пред News 24/7 председателят на Комисията по култура в парламента Тома Биков и Стоян Михалев от Демократична България. Утре предстои второ гласуване на законопроекта за изменение на Закона за закрила и развитие на културата. Какво включва този законопроект, ако може да очертаете акцентите? Законът практически провежда реформа в фонд Култура, който в настоящата законодателна рамка е по-скоро една безконтролна структура, която действа на собствен ход. А това е една много важна структура и от гледна точка на плана за възстановяване, който също има и културна част, така и от гледна точка изобщо на българската култура, която има нужда от подобен работещ фонд. Фонда до преди няколко години работеше с по 2-3 милиона лева на година. Последните години бюджетите му са по 10 милиона, а от плана за възстановяване, ако
бъдат парите така инвестирани ефективно, там трябва да минат около 80 милиона. И в този смисъл ние още от ден първи на това Народно събрание започнахме да мислим за реформата на този фонд. Още повече, че той е натоварен и с доста скандали около различни ръководства, не само настоящото, и обвинения в едно доста, пак казвам, безконтролно и непрозрачно разходване на средствата и аз бих добавил и безцелно. Защото аз така и не мога да разбера какви са целите на фонд Култура в момента. Естествено, само законодателната промяна не е достатъчна. Аз очаквам вече 3 месеца Министерството на културата да освободи управителния съвет на фонд Култура, чийто мандат изтече още през ноември месец, и да назначи нов управителен съвет, който да смени настоящия директор на фонд Култура, за да може да започне там се работи. Защото в момента там не се работи, а се водят дела срещу творци, което е скандално. Какви аргументи все още не е освободен ръководството? Ами, аз имах многократни разговори с Министерството на културата и още от октомври месец очаквах те да имат готовност, ноември, да... Те също са наясно с тази ситуация в фонд култура. Защо се бавят? За мен това е грешка от тяхна страна. Едно от нещата, които според мен те дължат, и аз очаквам още тази седмица, утре е петък, управителният съвет да бъде сменен и да бъде назначен нов управителен съвет, а следващата седмица, ако може още в понеделник, новия управителен съвет да се събере и да избере нов директор на фонд култура. Защото ние сме на път да провалим плана за възстановяване и устойчивост в културата. Заради това забавяме. Междувременно културните дейци евентуално ще продължат да протестират. Какво мислите вие за техните искания? Разумни ли са? Резонни ли са? Техните искания бяха изпълнени в рамките на бюджета за култура за 2024 година, но аз разбира се бях един от най-активните, които искаха по-висок бюджет, то чувствително по-висок, какъвто той е. От тук нататък обаче и Министерството на културата, и целият културен сектор трябва да премине към една реформа и едно преосмисляне на културната инфраструктура в България и изобщо културната политика. Защото имайте предвид, че през последните 30 години ние нямаме ясна концепция изобщо за това каква културна политика очакваме. Ние, българската култура се движи в рамките на една инфраструктура, която е зададена още от времето на Людмила Живкова, но тази инфраструктура е внедрен някакъв пазарен принцип в нея. И това води до едно, според мен, неефективно културно излъчване, както навътре, така и навън. Националният фонд култура не може да се справи с разпределението и администрирането на тези средства. Това е истински проблем, защото особено в онези месеци, когато българските автори, българските артисти бяха затворени, и това беше единствения начин да могат да творят и да се занимават с изкуството, което те са специализирали своята дейност. Те нямаха лесен достъп до тези средства. Освен това, имаше страшно много проблеми, чисто документално административни. Това са неща, които трябва да се изчистят. И имаше тук в последните месеци много сигнали, че директорът на фонда не се справя добре с тази дейност и много различни творчески съюзи бяха отправили оплаквания. И заради това ние като народни представители трябваше да вземем някакви мерки, за да можем да подобрим дейността на този орган. И трябва да кажа, че Министерството свърши огромна работа в тази посока. Става въпрос за Министерството на културата, така че смятам, че сега по съвсем нов начин ще функционира фонда, ще има много по-голяма прозрачност. И надявам се тези средства, които се акумулират вътре, да продължават да растат и да стигат до повече автори и до повече създатели на българско изкуство, защото това е част от една голяма инвестиция в българската култура. Огромна работа обаче има все още за напред да се върши в сферата на културата. Знаете, че културните дейци протестират неведнъж. Как гледате на техните искания? Резонни ли са според вас? Аз не смятам, че
ще може всички тези проблеми да бъдат решени с един или друг ЗИД, с едно и друго изменение в закон, защото проблемите първо са натрупани с години и второ обстановката, средата се променя. Ако едно време никой не си е представил, че някой може дистанционно да работи и да създава култура, сега това е една реалност, която ние не можем да не отчетем. Парите за български култура никога няма да бъдат достатъчни, колкото и да се увеличават. По-важно обаче друго, да се смени начинът на мислене на българските политици. Защото моето притеснение е, че винаги всички казват, ние сме с българската култура, ние искаме да подкрепим българската култура, особено преди избори и така нататък. Но знаете ли, когато моят опит и като човек, който е бил дълги години извън парламента, не е бил депутат и се е занимавал основно с култура, това, което ми е правило впечатление, е, че в момента, в който влезат във властта, и веднага културата някакси става на най-последно място като приоритет. Изобщо не ги интересува, съвсем други са сферите, в които те специализират своите умения и желания за развитие. И в крайна сметка сектора страда. Но трябва да кажем, че сега за първи път видях желание от политици от различни партии, от различни политически проекти в представени в този парламент, които смятат, че парите давани за култура не са просто един разход, а те могат да бъдат инвестиция. Това се видя с огромния скок в средствата в бюджета, който приехме в края на миналата година. И той беше увеличен с над 100 милиона лева, което беше неочаквано. Предварителните заявки бяха, може би, за около 30 милиона да бъде увеличен. И изведнъж той нарасна значително. Конституционният съд отклони искането на 49 народни представители от Възраждане и Има такъв народ, свързано с предложение за произвеждане на национален референдум за лева. Въпросът на инициативния комитет беше: съгласни ли сте българския лев да бъде единствената официална валута в България до 2043 година? Как ще се променят цените в България след приемането на еврото? Говорим с икономиста и депутат от Демократична България Георги Ганев. Знаете, че вчера съдът реши да не допуска провеждането на референдум за запазването на българския лев. Като че ли това беше добро решение, защото информационна кампания все още няма. Аз не мога да си го обясня това. Вие можете ли да ни го обясните? Вижте, от една страна информационна кампания няма. От друга страна си купих една книга ония ден и на задната обложка на книгата пишеше еди колко си лева, черта, еди колко си евро. Често казвам, това е много по-важна информационна кампания за българските граждани, отколкото какво ще им изпее някакво правителство, на което те имат здравословната склонност да не се доверяват твърде много. Но права сте, би трябвало по-сериозно да се подходи към запознаване на хората с логистиката на промяната. Сега в българския случай отново е особен спрямо цялата останала Европа, защото ние в рамките на едно поколение назад, през 99-та година, правихме вече такава смяна на валута. Логистично няма голяма разлика. Само се дели вместо на 1000, се дели на 1,95583, което е малко по-тромаво, но като логистика процеса не е различен. И тогава сменяхме банкноти, и тогава се променяха цени, сменяха се деноминации на депозити, на заплати и на всичко. На кредити, разбира се. Така че много българи помнят това нещо, надявам се, да не сме чак толкова забравящи лесно. Но въпреки това е страшно важно да бъдат запознати с всички аспекти и ако имат някакви въпроси, да получат отговори на тези въпроси, как ще се случва, в какви срокове, ако човек има повече кеш, колко време има да си ги обмени и така нататък. И ако имат някакви притеснения, разбира се, те на тях също да бъде отговорено по някакъв адекватен начин. За мен тук е много по-важно да се отвори канала на задаване на въпроси, изказване на притеснения, които да бъдат чути и да им бъде отговорено, отколкото просто да бъде облъчвана публиката с някакви такива окуражаващи послания. Ами аз ще използвам правото си от името на част от интересуващите се от обществото да попитам. Защото, знаете, хората се интересуват, като влязат в магазина, какво могат да си купят с парите, които имат. Това, което е струвало 5 лева, до година вече ще бъде 5 евро. Вероятно, близо 5 евро. Не.
Това, което е струвало 5 лева, трябва да си извадите един калкулатор, затова ви казах, че е малко по-трудно, трябва да го разделите на 1.95583, ще получите нещо от сорта на 2.60. Нещо, или примерно 2.57,38. Толкова ще струва в евро. Както примерно мога да ви кажа, тази книга, която струваше, ще ви излъжа, но нещо от сорта на 23 лева, имаше черта и от другата страна пишеше 11,85 евро. Тоест, не е същото, не е 23 евро. То е съвсем различно. И освен това, много важно хората да проследят, защото ключовият момент е 1 януари, която и година да стане приемането на еврото. Дори аз се шегувам с колегите от Възраждане, дори 2043-та, този проблем пак ще стои. На 1 януари хората трябва да погледнат дали цената в евро от вчера и днес е същата. Защото не малко търговци ще се опитат да махнат цената в левове веднага на 1 януари, въпреки че те трябва да седат паралелни още няколко месеца след приемане на еврото, да ги, пак да ги има и в левове и в евро, и да закръглят нагоре. Това е известният проблем на закръглянето. Така че самите клиенти, купувачи, трябва така да дисциплинират малко търговците, да не правят рикатуци. Цялото интервю с Георги Ганев гледайте на 16 февруари от 18 часа в сайта на News24/7. Според икономическите експерти има голяма вероятност от рецесия в много страни до края на тази година. В Европа това се отнася по-специално за Германия, Обединеното кралство и Холандия, както и за Украина. Кои са факторите, увеличаващи вероятността от рецесия и как тя може да се отрази на България? Анализ на финансиста Даниел Василев. На макро равнище основният риск според мен е задържане или връщане към нарастващи темпове на инфлация от една страна, и другия рецесията, в която вече е Германия, а тя миналата година спадна с 0,3%, въпреки че технически рецесия е две последователни тримесечия на спад на икономиката. Те направиха лек статистически финт и ревизираха данните за второто от спад към 0% и казаха, технически не сме в рецесия, само че в реалността икономиката на Германия се свива немалко. Други икономики в Европа също са или на прага, или технически в рецесия вече, и самата еврозона пък е на прага на стагфлация, т.е. тя има почти нулев растеж и все още инфлация, която е много над целта на Централната банка, под много над 50% над целта на Европейската Централна банка. А според мен в реално изражение потребителите под джоба си усещат много по-високо нарастване на цените, и то особено на конкретни стоки. Например, на храните, горивата имаха едно известно покачване. Разбира се, то в някаква степен беше обусловено и от геополитическите напрежения, които те все още се случват пред нас. И всъщност тепърва пък ще видим дали те няма да доведат до поскъпване и на други стоки, които се доставят с контейнери от Китай, които в момента трябва да заобикалят цяла Африка, което удължава с едни 10-14 дни доставка, да кажем, до Амстердам, което ще доведе до забавения, което по всяка вероятност може някои стоки отново леко да ги вдигне, поне в непосредствен план. Така че това са двете най-големи, според мен, заплахи. Като моето лично очакване е проблемите, които има Германия, да започнат да се усещат и от все повече страни. Всъщност, ние в това отношение, говоря като България, сме още доста на опашката и при нас се очаква един оптимистичен растеж от между 2 и 3 и нещо процента тази година, в зависимост от това, чия прогноза четем. Но аз лично смятам, че рано или късно, тъй като ние сме пряко свързани с Европа, Европа е основният ни търговски партньор. Когато основният ни търговски партньор има проблеми, ние също рано или късно няма как да не ги изпитаме, а някои компании в България и някои сектори постепенно всъщност започват и да ги изпитват тези проблеми. И ако видим данните още от миналата година, имахме начало на спад на износа на вноса, което е ясна индикация, че
стокообмена ни се забавя, което няма как пък да не се отрази на българските производители, които са свързани с износа на стоки. Кои са тези бизнеси, които първи ще усетят рецесията от Европа? Ами пак казвам, тези, които са свързани с износа на стоки, вече зависи много от динамиката в някои отрасли. Например, ако Германия имат проблеми, ако автомобилостроенето в Германия се забави, в България през последните 15 години бяха създадени много производители и изобщо компании, свързани с аутомотив сектора. Така че някои от тях, примерно, няма да усетят спад на поръчките веднага, защото те имат поръчки за определен период от време. Но въпросът е, че рано или късно, примерно, аз бих очаквал те да имат някакво отражение върху дейността си. Виждаме, че IT сектора, който между другото, ако гледаме борсовите индекси, е като цяло един от солидните, поне що се отнася до най-големите компании, така наречените Magnificent 7 или невероятните 7. Също всъщност обаче виждаме, че извън стоковите оценки, много компании от IT сектора започнаха да урязват голям брой хора. Вие бяхте с обзора на News 24/7. Ще се видим отново точно след седмица в 19 часа.